Господин Ранов, създадохте един документален филм, посветен на една малко позната, но с изключително голямо значение в нашата културна история личност, чието име по странни причини познават не много съвременни българи и кюстендилци. Казвам кюстендилци, защото неговият корен е кюстендилец. И затова, преди да види нашата публика вашия филм от Каменица до Венеция, кажете първо как стигнахте до идеята за създаването му. Името Яков Крайков отдавна го знам. За първи път го срещнах в Каменица, книгата Каменица на Йордан Захариев. А книгата Каменица е наша надстолна на нашето семейство, защото моя корен, моите дядовци, прадядовци, прабаби, всички са родени и са живяли там. И именно тогава в увода намерих съобщението на Йордан Захариев, че тук е роден край Каменна река Яков Крайков, по-късно печатар, който в Венеция издава български книги. Дълги, може би 10 години, така прочетох и монографията на Анастасов, той е пловдивчанин, литературен критик, за Яков Крайков, и тогава се роди идеята, случайно, след като тази година се отбелязва 440 години от излизането на часослова в Венеция. И тогава се роди идеята да напише една статия за вестник Азбуки. Написвайки статията, си помислих защо да направим един документален филм, защото се убедих, че много хора и с висше, и с полувисше, и без образование не знаят кой е Яков Крайков. Честно питах, ама кой е той Яков Крайков? Откъде е? Какъв е той? И може би нашата позакъсняла обич, нашето позакъсняло внимание към тази средновековна, както казват и ренесансова личност, трябва да бъде показана. И аз се опитвам именно чрез този филм, колко съм успял, това е въпрос, да си спомниме за Яков Крайков. Той е по-скоро не да си спомним, а да го извадим от историята. Да. Документален филм за епоха, за която няма почти никакви данни, и за личност, за което също няма почти никакви сведения. Излишно е да се казва, че се прави много трудно. Как се справихте и всъщност на какво се опряхте? Със сигурност партньорството на телевизия Запад се е оказало много полезно с професионализма на нейните кадри, и все пак, за да направят тези професионалисти този ваш филм, трябваше да имат материала. Откъде го измъкнахте? Наистина, за да се реализира този филм, беше трудно, както и самата статия. Аз съм ползвал много книжни податки, но единствено намираме повече за Яков Крайков, а това са 10 реда, в края на неговия часослов, който той издава в Венеция през 560 година, и той казва там, че е роден край Колосия, град в подножието на Осоговската планина на река Каменна, че той произлиза от стар свещенически род и опознал отрано свещените богослужебните книги. Това е. Също и по-късно мисля, че беше псалтира, пак в края казва, аз казвам Яков Крайков, съм роден вече в София, Македония и така нататък. И затова тук се получи, между историците се получава едно противопоставяне, едно противоречие. Някой казва, че съществуват двама Яков Крайковци. Но хората, които се правят сравнение, откриват, че в една такава епоха двама Яков Крайковци, и то толкова известни, направили нещо, не може да бъде, но и самите промени, които прави той в новите си книги, доказват, че Яков Крайков от Колосия няма Яков. А Македония, защо Македония? Тогава историците още споменават, че всичко, което е под Дунав, някога в Средните векове се е казало Македония. Това наистина беше, което имахме само за него. И Каменица, местността Каменица, западно от Кюстендил, една прекрасна котловина.
Добре, в крайна сметка на какво се опира един такъв документален филм? То е едно своеобразно изследване. Къде е границата между малкото останали документи и сведения и оттам нататък авторовото въображение да доизмисли, да донаправи нещата? Филма има малко от началото и в края есеистична форма, така наречената рамка, в която аз давам воля на някои мои виждания за този край, онова, което ме свърза с този край. Но конкретно за Яков Крайков нищо няма, но аз мога да предполагам. В край на краща ние знаем кога е роден. Казва се, че той е роден 1520-530 година. Кога е напуснал България, кога е тръгнал към Венеция, никой не знае. Знае се, че е учил в манастира Свети Йоаким Осоговски, в Софийската школа, правописна школа, бил и в печатниците край Скопие в Граченица. Това се знае. Тук-там той съобщава, но нищо повече. Но като знаем, че Каменишкия край някога през Средновековието, дори 1200 до 1500 година, имало много манастири. Аз искам още път да повторя, защото с някои историци влязохме в конфликт. Те винаги се държат за факта, но предполага се, че тук имало около 5-6 манастира. Даже има сега манастирски път, спомнят си, някои хората са казали, че той е път, който отвежда към манастира Свети Йоаким Осоговски. Това е пределите на България. Да кажем след думи, всъщност, какъв е приноса на Яков Крайков в културната история на нашата страна, която тогава е в пределите на Османската империя и на европейската културна история? Да, до излизането на часослова на Яков Крайков ние говорим за славянско книгоиздаване. Говорим за Брашов, говорим за Румъния, говорим за Русия, за Унгария, дори и за Венеция, където се издаде. Но не говорим за българско печатане. Яков Крайков е първият български печатар, първият български книжовник и граматик, може да кажем, че той в сферата подреждането на една книга, докато знаем, че там думите са залепени за една за друга в тия старописни книги, той вече разделя от думите, пренася срички, но срички се пренасят на нов ред. Въвежда след това, като печатар, той прави нови отливки на букви, търси нови начини за отпечатване на мастилото, създава форма, която да държи тая рамка при отпечатването на страницата. Той е самия илюстратор, той изработва заглавните букви и след това се отпечатват. Иначе една книга може да бъде, тия букви могат да служат вече за многократно отпечатване на книги, не както по-рано е било, един път се напише и приключва повече. Че мястото на Яков Крайков е съвсем определено, то е съвсем очевидно, че той е първият български печатар и книжовник, ни трябва да му дадем заслуженото внимание. Както казах в началото, той е някакси позабравен и може би ние, връщайки се към корените, да откриеме, че ние сме дали нещо на Европа, а не тя да ни даде, както казват сега. Това са едни процеси.